LR Life Takt. Вашият живот, вашият такт, вашето благосъстояние. Имате големи планове и обичате да се справяте с нови предизвикателства? Притежавате приключенски дух и искате да останете във форма? Искате да обогатите опита си и да живеете активно? Вземете подкрепата, от която имате нужда сега. LR Life Takt Vital Care. Жизненост във всяка възраст. С базовото решение на Vital Care, включващо Aloe Vera Gel за пиене Intense Vera и Reishi Plus, укрепвате сърдечно-съдовата си система и си възвръщате необходимата енергия, за да останете жизнени и във форма. Наслаждавайте се на активен живот, пълни с енергия и жизненост. LR Life Takt Vital Care. LR Life Takt. Вашият живот, вашият такт, вашето благосъстояние.